време винаги всичко било каква прическа, имаш какви тънки носиш. А по-скоро дали носиш имената на героите в себе си. Защото ако ги забравиш тях, утре си обречен. Добър ден, аз съм Евгений Каменарски. Това до мен е Васил Златарев. Ние сме създателите на новата Facebook група Вери на България до край, както може да видите от самите ни тениски. Нашето представяне цели да ви покажем, че ние не сме поредните анонимни полители на критичното положение в България сега. Напротив, ние сме се събрали тук да го обсъдим подробно и заедно да изготвим решение за неговото преодоляване. Нашата тема днес ще бъде относно какво представляват българин като цяло и какво прави той за своята страна. Ние знаем, че сме все още млади и нашето мнение няма да бъде взето така сериозно, както на някои специалисти. Но ние се чувстваме горди българи. В няколко минути от нашото видео ние ще ви накараме наистина да се замислите относно темите, които ще обсъдим. В момента се намираме пред паметника на Васил Левски в София. Не случайно сме избрали това място. Всичко започва от тук. Ако е нямала тази гениална личност с нас, ние все още сме щели да бъдем по турско робство. Искаме да запитам, драги граждани, може ли да се поднасят цветя само когато се отбелязва още една година от гибелта на тази личност? А при останалото време никой да не се сети да направи малки жест, да остави по едно цвете. Аз и моят приятел сме горди с безкрайния авторизъм на Васил Левски и сега ще се оставим по едно цвете. Но не просто цветя, а цветя от нашата сърца. В момента виждате в момента виждате наистина колко малко цветя е поставени. Искам да се кажа, че ние сме от българите, които не сме Както каза моят приятел, в момента се намираме пред паметника на Васил Левски. Той наистина е пуст, но той не е пуст само днеска, той е пуст през цялата година, дори на самите протести. Това наистина е абсурдно, защото именно благодарение на тази личност сме свободни сега, а не сме по турско робство. Аз и моят приятел сме горди с нашето минало, помним своите герои, обаче аз си боля от това, че българин все повече да се започва да забравя своите герои, а това наистина е жалко. Какво остава и за подрастващото поколение? Ние сме свидетели, че в интернет пространството името на Васил Левски се свързва с това на вид и това наистина ни разочарова. Да, ние с своя приятел не искаме всички вие да знаете абсолютно всички детайли за живота на дадените личности, но поне всеки самоуважаващите българин трябва да има ясна представа какво е направила всяка една от тях. Ние не скандираме, че трябва да бъдат направени големи дела. Ние сме за това, че според малките жестове, като признателност, като даване на чест или като ставане на някоя света, както ние направихме преди малко, показваме, че сме наистина признателни към тези личности, които са дали живота си за майка България. Последният въпрос, който аз и моят приятел се задаваме в момента е колко хора си биха дали живота в България за едно по-добро място за живеене. Отговорът ще оставим на вас, защото много хора са силни на думи, а дела са малко истинските хора. В момента знаем колко е напрегнато положението в България. Масови протести, недоволни граждани, скандиране смъртта политиците и едно тягостно усещане, че България се е превърнала в бойно поле, а не в рай за живеене. Ние всички знаем, че нашите политици не са кадърни, не е розово положението, но нека да погледнем всичко това от една друга страна. Голяма част от хората, които отиват на протестите, не знаят за какво отиват. Аз и моят приятел сме свидетели, че голяма част от хората, които отиват там, носят в ръка цигари и шишета с алкохол. Това наистина се разочарова. Те не знаят за какво отиват. Те просто отиват за самата разходка или да не кажем направо да се напият. Да, на тези протести има истински българи, но българин, когато отиде там, не ги забелязва. Защото когато да отиде там, той се сблъска с тези хора първо, които ние ви опитваме по-горе, а това наистина е разочароващо. Ние не вземем ден участие в тези протести, всеки ден ставаме свидетели на тях, изграждаме свое мнение. Затова сега ще ви предложим какво ние смятаме да направим и какво евентуално може да се направи. Сега ще го илюстрираме с един пример. Всички вие знаете за забраната за тютюнопушене, която беше наложена преди няколко месеца. Няколко бяха за, но нека да го погледнем сега.
Ако 99% от гражданите се наложат мнението за или против и се го отстояват, то веднага ще има промяна. Същото важи и тук. Ако 99% от гражданите се дигнат на протест, отидат на помирен начин и адекватно изразят своето мнение, то веднага ще има промяна. Ние в момента искаме да решим нещата с насилие. Това не става така. Да речем, хвалиме политиците, кои смятаме да назначим. Ще има ли някакви по-компетентно способни да управляват нашата страна, отколкото сегашните политици? Не, няма да има. За мен сегашните политици най-добре знаят как да се свършат работата, но те не го правят по честния начин и това предизвиква нашия гняв. За мен трябва да има следене и контролиране непрекъснато, а не своеволно. И ние искаме бърза промяна, но това не може да стане толкова бързо. Трябва да бъдат положени големи усилия. Знаем колко е тежко положението в България сега и че трябва да бъдат направени много неща. Аз за жалост си изградих мнение за живота в България сега. И тези изречения, които ще изрека, може да се проследите. Още в началните години нашите родители и учители ни учат да бъдем предани и да уважаваме България. В момента нека да ви обясним какво се случва. Моите връстници въобще не се интересуват от България. В тях присъства само единствено мисълта, кога ще свърши процес училищен ден, ще отидат на някой купон, ще се напият или ще се напушат. За това ли се борят сега нашите родители на протестите? Не се ли обезмисля техния труд? Моите родители в момента също протестират и те биха били горди с мене, но не биха били всички родители горди да научат, че техните деца мислят за такива неща, а не за България. Какво ще стане с нашите родители, когато остават ние сами да управляваме нашата държава? Ние ще успеем да управляваме, като голяма част от хората въобще не са се интересували от България, не са наясно как да управляват, въобще Българията не е била в техните сърца, те са с промити мозъци, не могат да вържат без изречение на кръст и общо след ситуацията в България ще стане неизбежна. Ние искаме да ви кажем, че отново искаме да се повторим, че промяната няма да настъпи толкова бързо, трябва да бъдат положени големи усилия. Едно от усилията, което трябва да положим, е наистина да сме с голяма култура, да познаваме своето минало, за да искаме хубаво бъдеще. Освен това, трябва да се стремим от ситуациите, че не си познаваме нашите герои или че не сме добре осведомени за какво се случва в България сега. Защото наистина ви гарантирам, че повечето от хората, които сега са на протестите, не са наясно какво се случва и това дълбоко ни разочарова. Както казва Васил Левски, не трябва само думи, трябват и дела. Да, ние не сме компетентни да изготвим истински лист с наши предложения, но нашите дела са това да ви убедим, че не е истинския лист и предложенията са решението. Решението е това да има пренастройка в нашите мозъци, т.е. едно ново отношение към България. Да има изслушване, да има общи сметки, да се взимат решенията заедно, да няма тайни вратички. Надяваме се да сме оставили дълбоко седи във вашите сърца и наистина да се замислите върху това, което говорим. Хора несъгласни с нашето мнение винаги ще има, но тези, които имат глава на раменете си и мислят трезво, ще ни подкрепят и ще видите, че скоро ще настъпат промени. Това беше всичко от нас. До скоро. Сгради в тях рухнали хора, прадеди били опора, но изгнили в затвора заради подвизи, които днеска ушкем ценим, но мижеме в район и пием аналгин, за да може да не мине главоболи от душива на мигрена и намираме пътя да емигрираме. Дилема колко багажа трябва да се взема, дали ще мога да се върна, моята кръв в синя вена е червена и пошува, не мирува, се разбива в скалите, а скалите са гърдите ми, черни като Черно море, а вътре няма жамандури, а кули не хапят, опъват ме всички скули. Искам малко помощ,